Здравейте, аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. В днешния урок ще разгледаме един статистически закон. Това е закона за големите числа. Напред ми отговорете на един въпрос. Чудили ли сте се кое е по-добре? Ако имаме 3 сигнала едновременно в некорелиращи инструменти, дали да вземем и трите сигнала с по 1% риск или да имаме един сигнал с 3% риск при него. Кое е статистически по-добре да направим, за да печелиме? Докато вие мислите какъв е правилният отговор на въпроса, аз ще ви обясня закона за големите числа. Закона за големите числа гласи, че ако имаме система, която има предимство на пазара, статистически доказано предимство на пазара, да кажем в 60% от времето печели, в 40% от времето губи. Колкото повече сделки правиме, толкова по-се доближаваме до това съотношение печеливши и губещи. Така, ако има една сделка и само нея оттъргуваме, ние не знаем дали тя ще е печеливша или губеща, но ако имаме 10 сделки, ние ще почваме да се приближаваме към това съотношение 60% печеливши, 40 губещи, а ако имаме повече сделки, разбира се, статистическа гледна точка трябва да имаме над 30 сделки. Ако имаме, да кажем, 100 сделки, тогава много по-близко ще сме до 60% печеливши и 40% губещи сделки. Така че, ако искаме да търгуваме добре, от статистическа гледна точка е добре да вземе трите сигнала с по 1% риск, отколкото един сигнал с 3% риск. Също така, от тази гледна точка, какъв е шансът ни да спечелиме в залагане в казино. Знаем, че казината обикновено имат предимство пред играчите, в зависимост от правилата в зависимост от коя игра се играе. Така че, когато ние играем от гледна точка на играч, който залага, ние играем срещу това предимство. Предимството е на страната на казиното. Затова, колкото повече играем, шанса ни да загубиме нараства и най-добрият вариант е да направим само един залог и да се надяваме да попаднем на печеливша сделка. Надявам се този урок да ви беше полезен и интересен. Благодаря ви, че останахте с мен за него.